Следващите ни минути до новините в 8 ще се опитаме да разберем какво реално става в Българският футболен съюз, защото се оказа, че и там кашата е твърде голяма, поднасени са обаче на порции, все по-различни по размер. В студиото вече са колегата спортен журналист и коментатор за Евроспорт Житомир Пенаков и спортният менеджер Виктор Кирков. Господа, здравейте и добро утро и добре дошли. Най-прясната информация от вчера е изпълкомът Махна Лечков от вице-президентското място, то пък бе взето от Костадинов и веднага се започна Лечков, тръгна да ни обяснява, че това не е официално, не може да го приеме. От друга страна, знаем ли кой де-факто в момента ръководи БФС, защото Борислав Михайлов си подаде оставка, само че легитимният орган, който може да го махне, ще заседава чак лятото идната година. Въобще, я ни ориентирайте, ако успеете, какво става в БФС към момента. Може би от вас, да, добре, господин Кирков. Ами, моите впечатления са, че нещата са в момента са ясни. Михаил Касабов е човек, който представлява Български футболен съюз. Той е вписан в търговския регистър, по-скоро в регистър за юридическите лица с нестопанска цел. Само че от някой така под тъмен ъгъл Борислав Михайлов се провиква и казва: не, чакайте сега, нали, да не бързаме, аз все още съм си президент на БФС. Не, той е член на изпълнителния комитет на футболния съюз, защото като такъв могат да го освободят само членовете на конгреса, на общото събрание. Но към момента той е подал оставка абсолютно ефективно в писмен вид и членовете на изпълкома са избрали човек, който да представлява този орган и това е Михаил Касабов. С промените вчера вече е ясно, че Йордан Лечков не може да има претенции да бъде по някакъв начин фактор. Абсолютно адекватна реакция на изпълнителния комитет според мен, защото това е един доста продължителен период от време, в който Йордан Лечков обясняваше на широката общественост през медиите, че един вид подписа му е фалшифициран и това, което стои там като подпис под общата оставка, не е негов. Подписа, с който е избран Михаил Касабов за изпълняващ длъжност президент на футболния съюз. Добре, след всички тия неща, които станаха ясни, сигурно още ще продължават да стават ясни. Защо на тия хора им е толкова важно да продължават да са там? Те са се оплели в големи каши, доколкото аз виждам. Ето това вече е спорният въпрос. Дали наистина има каши или всичко е наред, защото може всичко да е наред, казваш. Се случват, да. Сега, има си ред, по който промените трябва да бъдат установени и да настъпят. Имаме оставка на бившия президент на Българския футболен съюз. Нормално е да бъде насочен конгрес. Има временно изпълняващ длъжността. Има действащ изпълком, който взема решения. Правно-юридически това изглеждат напълно редовни действия. И те не би трябвало да бъдат основания и повод за извършване на някакви съмнения. Вече вътре в Българския футболен съюз, ако си имат някакви основания, чисто практически и така нататък за промяна на политическия курс и така, те си имат инструменти, с които да извършат тази промяна. Било чрез изпълкома, ето сега имат възможност да изберат нов президент, но проблема е лично за мен и това, което мен, тъй като аз съм малко по-встрани, аз не съм напълно запознат с процесите, които се случват вътре в Българския футболен съюз, това, което ми прави впечатление е, че всички тези промени в момента се извършват в условия на много силен външен натиск, който е институционален, чрез действията на полицията, съдебни разследвания, има също така и медиен натиск, за който знаем много добре. И при условия на толкова силен натиск, какъвто върху Българския футболен съюз до сега не е оказван, изниква въпросът, поне за мен, доколко по такъв натиск ще бъдат взети адекватни решения и пречи ли този натиск външен за вземането на адекватни вътрешни решения. Всъщност, разбрали се на кого и каква беше идеята точно да се разрови така в футболния съюз? И то през, както каза колегата, през политическа линия? Ами, не съм убеден чак толкова, че е политическа. Това са неща, които излязоха. Тези, които излязоха, това са неща, които се знаят от години. Йордан Лечков от години обслужва изцяло футболния съюз с хотела му в Сливен.
И то не само юношеските отбори, които от 4 години държавата отпуска пари за тях. Говорим за съдийски курсове, за всякакъв вид събирания, които организира футболни съюз. Това обаче проблем не трябва да е. На практика всичко е законно, защото то минава през фирма, туристическа агенция, която след това по свои критерии избира доставчиците на тази услуга. Не зная до каква степен офертата, която господин Лечков е предоставил, е конкурентна спрямо всички останали, но е факт, че това не е законно. Друг е въпросът дали е морално и това всеки си го преценява сам за себе си, но факт е, че имаше политически натиск от страна държавата при подаването на оставката на Борислав Михайлов. Каква може да е идеята в цялото това нещо? Хубаво, айде ще излязат някои неща на светло, други може да се заметат. Сега идеята основната да се смени ли ръководството или и нещо. Защото само ако се смени ръководството, без да се направят някои промени по отношение на политика, вие пък много добре знаете какво става с процесите ни в футбола, които зависят точно от хората, които са там. И начина по който ръководят. Да не говорим сега пък за младежите. Хубаво, направиха се някои разкрития за екипите, обаче то си трябва политика за начина по който се ръководят тези младежи, за който се вкарат в големите отбори. Вижте, в момента според мен абсолютно никой няма идея на къде ще тръгнат нещата. Това е причината конгресът да бъде отложен за 7 юни. Нямаше абсолютно никакви пречки да се проведе февруари месец. Ако човек се върне малко назад във времето, предишните два конгреса изборни са провеждани в февруари, този преди тях е януари. Тоест абсолютно никакви аргументи в посока на това, че видиш и трябва да се променя състав на комисия и така нататък, те не са валидни. Просто в момента абсолютно никой няма идея на къде ще поемат нещата в футболния съюз, кой ще се кандидатира. Адекватното беше да бъде февруари месец от гледна точка на това, че от преди една година Министерството на спорта, чрез закона, който беше актуализиран, закона за физическото възпитание и спорта, задължава абсолютно всяка федерация, която иска да се лицензира, да предостави 4 годишна програма. И ако идва нов човек, този човек трябва да дойде с програма, трябва да дойде с екип и тази програма трябваше да бъде заложена сега, за да може всяка една от следващите 4 години тя да бъде отчитана, така е по закон. И адекватното беше да бъде февруари. Но тъй като към момента всеки, на който предложиха възможността, нали, извъртяха се поне 10 имена в публичното пространство, абсолютно всеки от тях се отказа. Защото натиска наистина в момента е доста голям върху Български футболен съюз. За Бербатов се спомена нещо, че би бил подходящ? Би бил подходящ от гледна точка на определени хора. Сигурно предполагам други смятат, че не е подходящ. Това е вече въпрос на лично мнение. И въпросът е, че хората, които са вътре в футбол и които имат право да избират следващия президент на Българския футболен съюз, те имат тежката дума и те би трябвало да са наясно с самите себе си, със собствената си позиция, дали Бербатов или който да е друг от кандидатите е подходящ. Така, аз още малко искам за тази външна намеса, за която говорим. Хубаво, ама в БФС се отпускат немалко държавни пари. Значи държавата все пак има своето основание да понатисне, за да разбере какво става, защото виждаме къде отиват. Някой от тях, може би. Моето мнение е, че парите, които се отпускат в футболен съюз, въобще не са много. Парите, които се отпускат, това са 336 хиляди за екипировка и в един период от 4 години назад държавата отпуска по милион и малко. Мога да ви кажа, че далеч по-малки федерации получават много по-голямо финансиране от държавата. До преди 4 години държавата не получаваше, т.е. държавата не даваше никакви пари на Български футболен съюз, той се самоиздържаше. И в момента от един бюджет от 19 милиона, милион и нещо по никакъв начин не влияе. И те освен това са отпуснати целево за едни лагери, които за момента според мен не е установен ефект от тях. Тоест, да. Именно, извинявам се, искам да допълня нещо по темата. Точно за това намесата на в момента на полиция, на съдебни разследвания и така нататък е изключително, ако не друго, проява на много лош вкус. Защото най-малкото виждаме как всички важни събития, които се случиха последния месец и половина с Българския футболен съюз, които са повода за нашето гостуване, за нашия разговор, те са сюблимните моменти винаги са проводени с намеса на държавни институции и най-вече полицията. Както каза и колегата, наистина е
държавата имаше много по-сериозни основания в редица случаи в последните години да се намесва в други федерации, много по-решително, с много по-крути мерки. И не го направи. И сега е въпросът защо точно сега. Тук работата, както в една голяма част от случаите, не опира до пари, до евентуално злоупотреби, които се почват да се разследват, опира точно до интересът да бъдат махнати някои хора. Така ли да разбирам? Според мен от доста време нещата в българския футбол не вървят. В самото ръководство на футболния съюз нямаше наглас за някакви драстични промени. Нали, ние от години чуваме как всъщност работа на клубовете да изграждат футболисти, а не на футболния съюз. За мен футболния съюз можеше да вземе много по-сериозни мерки в миналото, така че в момента да имаме доста по-добри национални отбори. Значи все пак може да намерим някакъв позитивизъм. Да, може да я кажа тази дума по някое време. Нещо позитивно в цялата ситуация, че ще се смени ръководството, защото очевидно това е било належащо според вас. Не. Много зависи кой ще е следващия човек, който ще дойде, за да преценим дали е позитивно. Аз виждам много възможни варианти, които са доста по-лоши от варианта Борислав Михайлов. Споменахте името на Димитър Бербатов. Окей, като авторитет той е една чудесна кандидатура, но много пък зависи той с какъв екип ще дойде, защото за мен той е изключително неподготвен. Така че много зависи от програмата и от екипа и в последствие дали ще се изпълнява тази програма. Това са основните точки. И наистина да дойде човек, който да е дипломат, да е компромисен за абсолютно всички страни, защото в момента имаме от една страна настоящото ръководство на Футболния съюз, което има определено влияние върху клубовете. Имаме 650 клуба, които гласуват на общо събрание. И от друга страна имаме и влиянието на държавните, на държавата чрез нейните силови структури. Тоест, трябва да се намери наистина много компромисен човек, който да може да балансира всичките влияния в футбола. Аз също на мнение, че реформа трябва да има и тя, нуждата за такава реформа назряваше от много време. Сега обаче остава отворен въпроса дали това е начина, по който тази промяна трябва да настъпи. Наистина ли чрез толкова силен външен натиск и чрез намесата на фактори, които по принцип нямат нищо общо с футбола, трябва да се случи тази промяна и ако тя се случи по такъв начин, доколко ще бъде правилна. Много ви благодаря за този разговор. Времето ни изтече. Много ми се искаше да ви задам по един-два въпроса, защото и в волейбол започнаха някакви подобни процеси, но при следващата ни среща. Благодаря ви. Житомир Панаков и Виктор Кирков в студиото на Европа. Сутрин новините сега.